Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ви предстоят мини-игри. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на тях, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! О, бомпранари! О, човек, моята кола прилича на някакъв гущер! Къде си, бе? Ти къде си? Аз те видях. Ау! Мале, твоите колко е обикновена, заслужаваш да умреш, честно. Ужас, твоята като тази... Тос пак. Айде, колко бомби са? Две! Крадеца! Какъв късмет! Мале, кокета е мега бавен, трябва да го взимам. Ти си го избра. Не, бе! Не! Ще умреш първи ли? Вайпър! Ооо, с богом, крадец. А, даде я! Ох, този се пусна точно пред мен бомба! Ух, ужас! Не мога да умирам. За момента не. Има време. Аз не знам той защо ме чакаше. Ми... А, виж го, този се е заклещил! Нутри! Потегли, ама вече май е късно. Да, късно е. Еми, чао. Бомбата е пред мен. Приятел с богом, няма да ми я дадеш. Чакай. И двете бомби са една до друга. Бягай. Той е паднал от картата. Само една е в момента бомбата. Брат, не ме даваш, бе. Чай да видиме. Така. Бум, той умря. Човека пред мен и отстрани. Ааа, той ме преследва! Мале, брат, какво стана, бе? Измъкнах се, вай! Това беше напечено. Мале. Какво правят тия хора, бе? Ааа! Как се опитаха да ме прецакат? Бум! Човек, точно зад мен беше! Добре, оцелях се още. Айде, крадеца. Няма. Вайпър. Спиди! О, брат! Изкарам я къла! Помислих, че на мене ще го репнеш. Бум! Зад нас. Абе, защо все около нас ги пускат бомби? Гадове! Така. Мале... Виж ми колата, тя е смачкана. Еми, какво да те правя? Бягай. Къде я зис? Останахме 10 човека. Сега 8. Бум. Абе. Абе. Крадец, брат. Жал ми е за теб, жал ми е. Ох, не. Ох, стой, че щяха да ме прецакат. Добре. Това е пъга, е аз, човек. А, взеха чимата. Ударих блипа. Браво. Стой, че мене ме гонят. 5 човека. Не! F. Не! Брат! Кво? Знаеш какво стана? Обикнах ги! Отдолу! Двете... Горе имаше две коли и те гръмнаха. Брат, взриви ги, млад! Окей, нищо. Време е за втори рунд. Хора, една толкова бях да я предам накрая, обаче... Ефтин пот! Този ако не беше скочил, щях да му я предам. Но не, те и двамата ме бяха заобградили, нямаше на къде да бягам. Абе, как ще се падна бомба първи, бе? Няма Мали, шанс, изчезва. Ей. Изчезват лимона. Това е много тъжно да умреш първи, нали знаеш? Знам, аз чаках да умра. Чай, защото да не говоря много. Бум. Антон. Така. Вектор точно до мене. И нутри, бягат нутри. О, някой падна. Айде на тази страна. Къш. Къде са бомбите?
А, виж, вайпъра гори, вайпъра гори. Виж го, виж го, Васил. Ей, там има, не мога да гледам са. Така, бум! Пред мен? До те е пак. Добре, разкажи се от тука. Вектор, че ти идва. А, виж как го убих. Крадец, ти хубаво го убил, а внимавай, не си прави бавки. А, иде, замина. Още ли ти е смешно, крадец? Бягай! Апана! Ще успеш ли да я предадеш, риб крадец? Майка! Замина си млад и зелен! Убиха го мито. О, горкичке, нещо не ти върви днес. Ох, мале, как ме блъскат! Гадове, гадове! Бягайте от тук, бягайте, бягайте, а така. Къш, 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 къш. Бум! Къде са бомбите? А, един ни умря, супер! Една бомбичка, йес! Така ще ми бъде малко по-спокойно сега. Как бомбата умра? Ми хвърли се. Човек, това беше ракосъм. Мале, сега някой тука ще се падне. Няма как. Чай, дали ще съм аз? Мале, това е за тебе. Ми не, пред мен и от другата страна. Добре. Отново съм в топ 10. Този път, хора, ще гоним победата. Не че преди няма гонех, ама малко не ми се получи. Така. Внимавай да не те взривят. Внимавам, внимавам. Разделиха се, човек. Тък му си казах, че... Да. Ще тръгнат в една посока, ама не. Така. Бум. Ох, супер. Мале, как ти бързва. Млъкни. Тук трябва да имаш и късмет. Ес, едната бомба умря. Остана само един. Хора, в топ 3 съм. Каквото и да става, мисля, че ще бъда в топ 3. Да, точно така. Ай сега. Не! Не, чакайте, много говоря, много говоря. Ай сега, тук всичко ще се реши. А, бързия. Ес, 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 ес. Газ, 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 газ. Един ти идва, един ти идва. Да, знам. О, това е изиграх. Бао. Как ти връзва, не е истина. Йес! Мачкай! Победа! Уху! Не! Оле-ле! Искаш и пак предизвикателство, а, крадец? Тука ми знаеш късмета. Последния път трябваше да се изтриеш GTA, май, а? Стих си 5M, а ти грама 5M, така че бе. Хора, като цяло целта ми е да го мина, а не да се боря от първия път, въпреки че ти бъде невероятно, ако го направя от първия път, е? Сега, ако минеш от първия път, изтрям се GTA. 5. Окей. Не се надъхвай, няма да успееш. А защо има дома в колата? В мини кола. Не знам. Единият е помощник. Така, край си ми се сърцето. До тук бях, хора, нямам смелост. Умирам. Страх ме. Виж каква лавина и то на сняг. Той преди беше на сняг. Айде, скачайте бе, бъзвивци. Така, хайде. Хора, започна се. Ще го минем ли от първият път? Да видим. Мале, мале, мале. Айде, аз умрах. Браво, крадец. Любимият си геймот. Нали? Много як. Не, колата ми се обърна! Умри! Млъкни, бе. Ох! Те мисля, че няколко човека вече го минаха даже. Какво? Опаля. Не! Умря ли? Не, брат! Това беше последната кола, може би, която... А така... Човек, нямам думи! Буквално последната кола! По-натам нямаше да има коли! Ох, не, толкова добре се справях! Игра! Ако го беше минал първия път, чакай да се снима как не ставам играта. Човек, ти разбираш ли, че го правех? Просто тая кола! Васе, виж кой е за тебе. Крадец, я се разкара, искам да гледам как умираш. Ох, ама тия части, човек! Задръж цето и гледай как умирам. Не, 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 така.
Няма да мога да си гледам пътя. What? Няма коли. Страхотно. Изи, изи. Тази изчезна, видя ли? Не. What? Не! Човек! Yes. Ти разбираш ли, че тази кола изчезна за секунда? Васе, познай кой го мина. Да ти съкне компютъра, да ти съкне и за на секундата, брат. Тихо съм. Айде. Ще го направим. Ако колите не бъгват! Остават по-малко от 2 минути. Хора, това май няма да се получи. Не ме интересува. Тук важното е да го минеш. О, защо се наблъсках от тази дясна страна, където има повече коли? Защо? О! Може би така ми било писано. Айде, нутри го мина. Ах, добре, значи аз трябва да го мина. Така, спокойно. Спокойно, дишаме. Тай ми бус, бе, игра! А, да те удари, кола. Yes! Yes, минах го! Добре! Макар и с малко по-малко късмет, важното е, че успяхме и този път. Мале, не мога да повярвам. Първо бях в топ на бомбите, след което във втория рунд дори успях и да спечеля. Следваше лавината от коли, която макар и трудно успях да премина. Мисля, че се получи доста успешно. Надявам се да сте доволни от клипа. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!